Днес ще ви покажа как да си направим нещо като желе с брашно и препарат за миене на чинии. Първо трябва да вземете брашното, каквото и да е брашно, и трябва да сложите 5 големи лъжици от това брашно. Но да са някъде по-малки, някъде нещо като нормална лъжица. Нещо такова. И така, 5 пътички. Три. Четири и последната лъжица 5. Така. Вземате това брашно, за сега не ви трябва, но го оставете отворено. Сега взимате какъвто и да е сапун и тази лъжица махте за сега и взимате нещо, с което няма да едете, за да го бъркате. Иначе ще се отровите. Така. Сега слагаме. Това ще бъде зелено. И почвате да бъркате, докато не почне да се втвърдява. И слагате сапун, балонче, докато не стане твърдо. Бъркате, ето виждате, започва да става твърдо. Така. И ако виждате, че отдолу няма нищо, слагате препарат. И така. Или кажете на някой ваш възрастен да разбърква това чудо. Вие с помощта на някой въобще. Така. Дядо ми е тук и шуми. Може да чувате някакво дишане странно от едно извънземно. Едно много старо, избръчкано извънземно. И гледа този зелен сапун, сигурно си казва: "О, мъга, ти слагаш моето дете вътре ли?" Защото е зелен и си мисли, че не. Казва, за да бърка. Аз разбирам извънземски. Вече имам едно извънземно вкъщи. Така. Гледате това чудо да падне. Падай, бе. О! Стига ти всички препарати използва. Тихо! Извънземното говори малко по-човешки. И виждате, ето тази огромна топка. Чакайте малко. Стой така. Добре. И ето това голямо чудо е вашето желе, само че трябва да го разбърквате повече. И докато разбъркате повече и стане по-твърдо, може да вземете тази лъжица, да бръкнете, да вземете брашното и го сложите ето тук отгоре. И ето така. Гледате да не напирате това чудо. И докато правите така и така. Благодаря, че гледахте, абонирайте се и харесвате. Станете супер, че като се абонирате и за Светозар Захариев. Приятен ден! Натисни бутона.